още едни престъпления. Отново внимание, този път с помощта на полицай, който се занимава с разследване на телефонни измами. Оказва се, телефонните измами стават все по-изобретателни. Таргета им, така да се каже, се разширява, не само възрастни хора или хора, които живеят сами по малки населени места. За какво да внимаваме? Сега ще видите един клип, който ни беше предоставен любезно от МВР. Внимание, всеки един от вас може да стане жертва на телефонна измама. Ало? Майко! Тази телефонна измама се провали. Следващата жертва може да си ти. Ако получиш подобно обаждане, незабавно се свържи с близките си. Златка Падинкова, ръководител на сектор престъпления против собствеността в националната полиция, ни е на гости. Всъщност едно от нещата, с които се занимавате, добре дошли, здравейте, е именно разкриване на телефонни измами. Здравейте. Колко масови всъщност са тези престъпления? Това е широко разпространено престъпление, но естествено не е най-масовото престъпление против собствеността. Статистиката за миналата година показва регистрирани 918 престъпления спрямо 805 престъпления за 2014 година. Тоест това е около 14% увеличение при телефонните измами. Много? А всички ли си признават? Всеки ли сигнализира или има хора, които ги е срам, че са попаднали през в този капан и не желаят да го споделят дори с полицията? Има хора, които не сигнализират, но вече все по-често хората заявяват от полицията за това, че са жертва на телефонна измама. И всъщност този клип, който беше излъчен преди малко, беше изготвен през 2012 година от Министерството на вътрешните работи. Тогава стартира информационна кампания на МВР. Ама те растат тия случаи? Ами точно това. Растат случаите, защото ние успяхме да ги изведем от сферата на скритата или латентна престъпност. Мога да ви кажа, че преди 6 години заявените престъпления бяха едва 200. Това е над 4 пъти реално са увеличили заявените престъпления. Дайте конкретно. Тоест преди не са споделяли, а сега вече повече се обръщат към полицията. Дайте конкретно най-драстичния пример. Най-много пари дадени на телефонен измамник. И после ще коментираме защо хората се връзват, като се говори постоянно за това. Най-големият удар какъв е? Най-големият удар миналата година от септември месец. Възрастна жена от Първомайския регион е дала над 500 000 лева в валута на телефонен измамник. Да. Извършителите са задържани и парите са върнати. Този е разкрит. Следващия в класацията, ако това е топ. Това е топ. Имаме различни случаи. До 150, 100 000 лева, 70 000, разбирате ли? Ние не отчитаме случаите. Случай, друг да разбере, за да го запомнят хората и да не се поддават. Как успяват да ги? Имаш около 115 000 лева, но мисля, че за това нямаше излъчен репортаж в медиите. В столицата. Баба ли пак? Не, възрастен мъж. Възрастен мъж, но не на преклонна възраст. Отново под предблок за близки роднини. Ти са схемите, новите какви са? Ли? Няма нови схеми. Всичките схеми са старите, само че те се модифицират. Постоянно се усъвършенстват, преплитат се различни схеми. Използват се различни случаи, които са излъчвани в медиите. Инциденти, например, природни бедствия. Дядото, например, защо дава 115 хиляди? Наистина, конкретно дядо. За пострадал близък. За пострадал близък. Ама лекаря ли му се обажда? Да, лекаря му се обажда, първоначално се обажда. Вижте, те схемите вървят различно. Аз се опитвам да излезем от това, от рамката, която се задава, като говорим за конкретна схема. Защото те варират. И ако ние кажем, че, например, в конкретния случай са се обадили, защото сина му е пострадал от ПТП и е необходима спешна хирургическа интервенция, или пък лечение в чужбина, за което трябват пари за хеликоптер, или пък е заразен от свински или птичи грип и е необходимо пари за скъпоструваща ваксина. Всичко това варира, различно е. Тоест, ако ние дадем една рамка, рискуваме хора, на които се обаждат, да представят някаква друга схема, друг сценарий. Това е гъвкаво, според информационния поток дори. Дори, точно. И според самата жертва, още в момента на обаждането, те всъщност успяват да се ориентират в ситуацията и да разберат доколко жертвата е податлива. Ако усетят дори минимално съмнение, но въпреки всичко жертвата отказва да, евентуалната жертва отказва да даде пари, в тези случаи те преминават на една много актуална в последните месеци схема. Провеждане на полицейска операция за задържане на извършител на телефонния измам. Айде, сега разкажете по-подробно за това. Така, в този случай е възможно първо да се получи телефонно обаждане от измамник по класическата схема.
някакъв инцидент, катастрофа, капаро, примерно, за закупуване на някакви стоки и така нататък. Но жертвата отказва да даде пари. Евентуално тогава измамниците след известно време отново се обаждат, но вече представяйки се за полицейски служители, които казват, че знаят, че имат обаждане от телефонен измамник и търсят съдействие от евентуалната жертва за това да се задържат измамниците. Обажда се Златка Падинкова от националната полиция. Да, и... например, и казвам, в момента върлуват телефонни измамници в района, провеждаме полицейска операция. Има съответно знаем, че измамници са свързали с вас, така че ви молим за съдействие да предоставите сума пари, която ще спомогне за задържане на извършителите. Разбира се, не по този начин, по който аз ви говоря. Да. И съответно хората в тези случаи са склонни да съдействат на полицията. Имаме репортаж по темата. Да. Кратък, който нагледява подобна схема и с него казваме. Внимание, след това ще продължим разговора. Ало? Здравейте, госпожо. Капитан Иванов от МВР на телефона. Има информация, че искат да ви измамят. Ние имаме нужда от помощта ви, за да ги хванем. Съгласна съм, ще помогна каквото мога. И така, само за минута на телефона мнимите полицаи успяват да превърнат възрастните хора в свои агенти под прикритие. А другите, истинските полицаи, все по-често се сблъскват с резултатите от това. Това са хора, които нямат толкова трудова заетост, може би не се чувстват и чак толкова полезни на обществото. И в един момент, вкарвайки ги в един такъв криминален сюжет, те виждат едно поле за изява. Следва ново обаждане няколко минути по-късно. От другата страна на линията е колега-измамник на мнимия полицай, който използва познат вече сюжет. Станал инцидент с вашата дъщеря. За да помогнат на полицията да залови лошите, пенсионерите вадят всичко, каквото имат. Какво обаче се случва, когато в един такъв опит за вербуване и доставка на пари се намесва синът на възрастна дама? Мошениците стават доста нервни. Нова разполага с автентичен аудиозапис. Някакви спестявани има ли в дома ви? Има към 1000 лева, смисъл не е нещо фрапиращо. Ние ще имаме цивилни полицаи, които ще откръжат местото, ще има постоянно. Тия престъпници, те може и да блокират, разбирате ли ме? Няма как да нахлуят в дома или нещо. Те не могат да си позволят чак толкова, да, разбирате ли? Принципно да знаете, че всички разговори на мобилния ми телефон се записват от заупражение за сигурност. Ако искате, ще ви дам и служебния ми номер, служебна карта в община, нещо. Трябва ли ви такива неща или... В момента, след като не сме приготвили акцията и не сме я свършили, няма смисъл това. Дори и да се обади по телефона полицейски служител, той би трябвало да се представи кой е и да осъществи някаква среща в служебен кабинет. Какви са присъдите, попитахме? Така, присъдите обикновено са минимални, пробация, условно наказание и максимално до 2 години, но лишаване от свобода, но това са по-скоро инцидентни случаи. Поне лицата, които ние сме проверявали. Много нисък риск да те накажат, много висока точно вероятност да спечелиш много пари. Така точно излиза. Точно така, и освен това чувството за безнаказаност за извършителите става все по-голямо и затова те са толкова нагли. Тоест той ръст е обясним. Освен това, да, до някъде, но всъщност друга е причината за ръста. А от друга страна, в средите на контингента често пъти има и реплики от рода на спортни присъди, т.е. минимално наказание за извършеното престъпление. Другото, което е, често пъти в групите има лица, които не са криминално проявени и те поемат цялата вина. И всъщност, което намалява присъдата, да, което автоматично намалява евентуалната присъда. Може ли да ни кажете, след като вие ги заловите, върви присъда, дори пробация, дори 2 години, но все така осъден е този човек. Някой от там наследно от институтите започва ли да се интересува как са придобити имотите, изобщо движимото и недвижимото имущество на тези хора? Знаем, че има цели села в България, в които живеят хора в палати, там по техните си вкусове няма никакво значение, които се водят безработни и никога не са работили в живота си. Да. Някой проверява ли след вас, изземва ли се незаконно придобито имущество, защото знам, че има милионери телефонни измамници или поне организаторите са такива? В случаите на телефонни измамници, в повечето случаи парите да реализират се в имущество и автомобили, но в повечето случаи са регистрирани на трети, не свързани с тях лица. Mm-hmm. Естествено, това не ни спира. Ние сигнализираме компетентните контролни органи и те извършват проверки. Въпросът е вече какъв е резултат от проверките. Нямаме обратна връзка. Поне от мен последен въпрос. Деца, видяхме такива случаи. Деца биват държани на телефона. Имаме ли колко такива случаи има в България? Минимални са случаите. Няколко мисля, че не повече от 5-6 случаи, които
за които имаме данни. И всъщност те не са целенасочено обаждане към дете, а просто който в този интервал от време на деня. Да, на него се иска да извади парите, да. Бижута, ги точно каквото балкон. Има, пускат се от балкона, оставят се на различни места, като например близо до кофи, за клуб, до дървета. Въобще където се сетиш, се оставят парите. Най-важно е да се избегне физически контакт в тези случаи, включително и с лицата, които се ползват като куриери. Молетата. Внимание, внимание, внимание. Това беше смисъл и целта на този разговор. Лека работа и успех ви желая.